Времето обаче ще трябва да отидем в Ямбол, където следваме една информация за стрелба по автобусна спирка в града. Кадри от видеонаблюдението в Ямбол ще видим. Кадри, в които се виждат преди 3 дни са направени тези кадри. Виждат се трима мъже, които се приближават към спирка на градския транспорт. И единият от тях в един момент стреля. Ето го точно от този момент ще видим сега. Стреля по спирката и стъклото на този навес се разпада на парчета. Кой е стрелеца? Въобще каква информация имат в общината в Ямбол по този неприятен случай? Включваме Михаил Киремечиев, който е заместник кмет на Ямбол. Сигурна съм, че тези кадри са в полицията. Ясно ли е вече кои са хората, които виждаме в кадър и кой е този човек, който неясно защо посред нощ вади пистолет или не знам какво точно е било това оръжие, дава някакъв пистолет и стреля. Добро утро. Да, установени извършителя на тази вандалска проява. Всички материали от видеозаписът са предадени в полицията и вече остава следствените органи да се свършат тяхната работа. И кой е стрелеца? Какъв е? Млад човек ли е? За съжаление, нямам тази информация. Видимо е моят човек, но нямам информация дали е пълнолетен или непълнолетен. След като е установен, той естествено по законовия ред ще ни бъде наложено наказание, ще възстанови щетата и ще заплати щетата на община Ямбол. Ще заплати щетата. Колко ще му струва това съмнително удоволствие да стреля по спирка на градския транспорт? Точно не мога да ви кажа в момента. Очакваме да получим писмо от ОДИ на МВР Ямбол, с което ще ни бъде възложено да направим оценка на щетата. След това ще подадем информацията към тях и тя ще бъде възстановена. А ясно ли е с какво е стрелял? Не е ясно, но в случая е доста притеснително, освен грубата вандалска проява, е това, че млади хора разполагат свободно с оръжие, без значение дали е газово, огнестрелно или всичвено. Мисля, че това е доста притеснително и не е редно в мирно време. Да, но на този етап не е ясно с какво точно. Има ли много такива камери в Ямбол? Опитвам се в общи линии да предупредим и евентуални такива бъдещи извършители на такива идиотщини, че вероятността лицата им да бъдат добре заснети, разпознати и това, което са направили, да не остане без наказание. Опитвам се да разбера дали е голяма тая вероятност във вашия град. Имаме и други подобни случаи. В Центъра за видеонаблюдение на община Ямбол има обединение около 300 камери в града. И когато получим някаква такава, имаме такъв сигнал, веднага го подаваме към полицията. Имаме установени и други такива вандалщини в Минералната баня, отново по автобуси, спирки, по столови зели, електрическо осветление. И искам да кажа, че и за в бъдеще всички такива вандалски прояви и всички такива нарушители ще бъдат показвани публично. А също и има и доста камери на търговски обекти, частни домове. След излъчването и публикуването вчера на това видео, получихме доста сигнали от гражданите за това и те ще ни предоставят също информация, която ние ще предоставим пък съответно на органите на реда. А откакто така активно се снима и се записва, и казвате, че има поредица от други случаи, в които се руши такова обществено имущество. Има ли хора, които са наказани и наистина вече са си платили? Независимо дали са счупили някакво улично осветление или стреляли по автобусна спирка или каквото и да са направили там. Има ли хора, които вече са си ги платили тия санкции? Имаме установени такива извършители и има такива, които са покрили своите щети. Има такива? Да. Добре, благодаря ви. Заместник кмета на Ямбол Михаил Киремечиев беше това. Прекъсваме за кратко сега, след което продължаваме минути по-късно. Агент XXL2. Събота от 20. По-нова. Усещаш ли? Дните стават все по-дълги, а ние жадуваме за приключения и вкусове. От петък гурменска плескавица за 5,59 и 12 броя мини сладолет с бадеми за 4,49. А през юли пазарувай и печели награда.